Давай, Антонио, с новата лагерница. Бутай! Бутай! Започвам! Бутай! Давай! Бързо бягай! Браво, Тони! Я кажи сега на видеоклипа, кой ще кажем? Кой си ти? Здравейте, аз съм Антонио, правя моето второ клипче, спускане с лагерна количка. Много се радвам, че ми харесахте в моят клип. Разбира се, че стария, разплякване на ябълка. И много ви благодаря за всичко и чао! Чао, чао! Чао!